Ей, жена, сега слушай внимателно. Жена гадна. С нощи една жена като тебе, му изрязах едно детско маваше, направо му фъртнаха чекици на покрива на един блок, тежък нокаут, главата му, ей така е. Сега, сега съм излял от районното, жена масна. Виж ми ръката, какво става от белизник. Та, виждаш ли? Виждаш ли? Сега на ешкъв е моят следваш ход. Аз билета ми за Белград е платен. Слушай, имам внимателно, жена гадна. Сега, аз влизам през Белград. Сръбската мафия ме вкарва през гората с фалшиви документи, после си щаме. Влизам през софийските гангстери, дават ме едно крадено Audi S8 с номера крадени. Така, взимам каската си на Power Rangers, включена и сляма грозно. Идвам в Бургас, намирам тебе, Иван Христов и Дибелия, цялата ви организация, ще ви качам багажника и ти ще влезеш в моето мафиозно кино включена и сляма. Теб сега ще вас снимам в гората как плачете за живота си и са молите като жени на всички шимани богове и жена. Сега ще разбереш ти каква грешка си направил, че помисли мафиота най-добрия гангстер, ти го помисли за Джони Браво анимационния. Ай сега ще виж какво стане. Повече нищо няма ти говоря, ти няма да можеш да свържеш с мен нито с никой мой контакт. Така. Ти вече пари не искам от никой от вас. Вие ще бъдете с отрязани пръсти. Ще ви оставя само и тия двата на мой дескот танки джипчи някъде в Индия, в Мумбай. Чули жена? Край. Плюс това станеш най-известният педерас в pornhub.com. Майка ти шуйпа. Сега вече това беше прекалено. Куче, ти се осмили на моята стена да се пазикаш с мен. Маняк. Бягай, че доварния блок идва. Хайде.